Член 2.1в. Нов ДВ БР 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. 1. Заниманията по интереси се организират със седмичен брой часове и наклонена черта или на модулен принцип, който включва средно не по-малко от 2 часа седмично по броя на учебните седмици, съгласно разработен времеви график от ръководителя на групата с разпределение на темите. 2. Часовете за занимания по интереси не формират и не допълват нормата за задължителна преподавателска работа. 3. Когато ученикът е възпрепятстван да се включи в конкретно занимание, той представя документ, който удостоверява обстоятелствата за отсъствието му. 4. При отсъствието на ръководителя на групата повече от 3 часа времевият график за занимания по интереси се актуализира при възможност, като се запазва общият брой часове за дейността. Член 2.1г. Нов ДВ БР 105 от 2018 година, в сила от 18 декември 2018 година. 1. Училището осигурява разнообразие от занимания по интереси в часовете за занимания по интереси в рамките на целодневната организация на учебния ден. 2. Учителите в групи за целодневна организация подпомагат ръководителите на групи за занимания по интереси, когато тези занимания се провеждат в рамките на целодневната организация на учебния ден.